boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Казанлък сме, уважаеми зрители. Чух за един куриозен човек, който живее ето тук, в този блок. Чудак, инженер, учен, изобретател, но това, с което той смайва България и света, са неговите 7000 коремни преси за закуска, 10000 клякания за обяд и над 60 километрови нощни маратони по билото на планината. Уважаеми зрители, ще ви срещна с един изумителен човек. Ради Милев от Казанлък. This ride is a journey to run, boy, run. The secret inside of you, run, boy, run. This race is a prophecy, run, boy, run. Благодаря ти, че не приемаш дома си. Притесняваш ли се? Да, много. А четох, че полуса ти по никакъв начин не може да се вдигне, обаче имам чувство, че сега тупти сърце. Прибягането е много спокоен, тъй като има много голям опит и много голям стаж прибягането, но за интервютата съм много зле. Ела сега пък аз ще те науча, защото пък аз съм по-спокойна, когато взимам интервюта, отколкото когато бягам. Ще ни покажеш ли някои от най-значимите за теб награди? Виждам, че са много и предполагам, че грижливо си ги събираш през годините. Това ли е най-важната купа за теб? Ами една от най-важните е тази. Значи тя е от Нью-Йорк на 10-дневно бягане. Там през 2009 година се класирах трети и съм единственият човек, който е над 60 години и е пробягал 1000 км. Това беше световен рекорд, обаче не е признат официално, тъй като тогава трасето беше променено точно същата година. И не беше сертифицирано, така че само остана това, че го имам като документ, има световната статистика, че моето постижение е най-доброто в света за всички времена на тази възраст на 60 години. Ти си машинен инженер, да. Човек, който през годините е събирал марки, рисувал е малки художествени произведения, изведнъж стигаш до там, че да започваш да правиш такива огромни преходи. Защо за закуска правиш 7000 коремни преси и как въобще е възможно това? Но аз не ги правя на всяка закуска. Не на всяка закуска. Не на всяка закуска. От време на време само 7000 значи, коремни преси. Нормално на закуска правя по-малко. Колко? 1500-2000. По 2-3 хиляди клека сутрин правя преди закуска, а след това хода да бягам. Общо взето ти на годината по колко състезания ходиш? Ами в чужбина малко, защото нямам средства. Особено сега 115 евро ми е пенсията. Сега в Унгария, примерно, 750 евро ми беше таксата за участието. Че... Да, нямаше как дори да се запишеш да участваш. Не, напротив, аз участвах, обаче и ми теглих кредити. Тегли кредити, за да участвам в състезание. И поставих там 6 рекорда, от които един световен. Първият българин, който поставя световен рекорд в ултрамаратон. Какво означава ултрамаратон? Ултрамаратон, това са бягания, които са по-големи от маратона. Маратонското бягане е 42 км, 195 метра. Следват супермаратони, които са по-големи, а от 100 км нагоре се смятат за ултрамаратони. Основното, което е при тези свръхдълги бягания, значи там веднъж е тренирането на мускулите, а втори път на волята, тъй като се бяга много продължително време и изключително важно място има полето на човека. Ради, трябва да ти призная, че винаги много съм искала някой и на мен да ми сложи медал, обаче никой не ми е закичвал медал, защото не съм положила очевидно достатъчно усилия. Човек трябва много да се бори, нали, за да се качи на първото място. Ако все пак
бихте помолила да ми сложиш един медал, кой би бил от цялата твоя колекция? Този е най-красив. А, добре. Най-красив. Какъв като е този? За красива жена, значи красив медал. Благодаря. Уважаеми зрители, и аз с медал най-накрая. Няма как да не покажа една много важна за теб купа, която си спечелил миналата година. Откъде е тя? От Франция на 72 часово бягане бях класиран на първо място в общото класиране. Най-странните рекорди, които си опитвал да поставяш, знам, че си бягал с белезници, бягал си на заден ход. Кога и защо? Да, ами на заден ход бягах 89-та година на маратона в София. На заден ход? Защо? На заден ход, обаче и до 33-я километър бях изпреварял много хора. И понеже до тогава няколко пъти организаторите се опитваха да ме махнат от трасето, като казваха, че се подигравам с проявата, накрая дойдоха и ме отстраниха от трасето. Чисто физически, казаха ти? Чисто физически, да. Хванаха ме двама човека и ме отстраниха от трасето. И сякаш финансово не ти се е върнало всичко това, което си вложил, за да знаят името на България по света. Живееш много скромно. В момента, тъй като нямам финансови възможности да участвам на бяганията, които съм планирал, нали, аз съм планирал 70 рекорда за 7 години и съм решил част от това, което притежаваме с моята съпруга, да го продадем. За съжаление, спонсори не мога да намеря и най-вероятно ще се наложи да го направя в името на бягането и на рекордите, които съм си поставил. Аз като всеки журналист подхождам с известно недоверие към това, което ти ми казваш. Най-добронамерено ти го казвам, разбира се, но наистина не мога да повярвам. Как един човек все пак на 60 години, малко над 60, успява да направи 7000 клякания, 10 000 коремни преси, километрични маратони. Искаш ли да отидем на езовир Копринка, там където ти обикновено провеждаш своите тренировки и да се състезаваме? Тук виж пък успея да си заслужа този медал. Представи си, че те победя, бе, човек. Ами, аз съм побеждал и 30 години по-млади от мен. Да те питам за най-странните рекорди, които ти се опита да поставиш. Заговорихме, докато бяхме у вас, за рекордите с белезниците. Защо реши да направиш такова тичане, вързан с белезници? За да покажа, идеята беше да покажа, че дори човек, когато бъде окован, не могат да го спрат, ако иска той да направи нещо. И успя ли? Успях. 42 км си ги пробяга с белезници. Наградата? Удовлетворение, че съм го направил. И целувка от мен. Добре, а бягането назад? Помниш ли, да, че ми каза, че си тичал? Да. На заден ход. Хайде, да. Ела да те видя. Ела да те видя. И аз мога аз да тичам. Аз назад, или? Ми и ти назад. Ела да те видя. Хайде. Ето, мога и аз, уважаеми зрители. Ма чакай! Чакай бавно! Не мога толкова бързо. Добре. Какво искаш да покажеш с това бягане назад? Бягането назад също е нестандартно бягане. Също да се покаже нещо по-различно, човек да се опита не по нормалния начин да пробяга маратон. Може ли да ми демонстрираш, хайде да не кажем 10 000 клякания, а поне колко? Колко можеш да ми направиш за една минута клякания? За една минута ми бройте. Хайде да видим. Искаш ли да пробвам с теб? Да. Да видим за кое. Аз не съм загряла. Не съм загряла. Може да... Давай. 3-4 за една минута. Много бързаш! Чакай. Може ли да си говори? Може, разбира се. Трябва ли да съм в разкрадни стоящи аз? Някой трябва да брои. До края ли падаш? Чакай сега да видя. Ще те победя, бе, човек. Да, бе. Много си бързо. Побавничко. Чакай, утре, ако има мускулна треска, уважаеми зрители, да не ми се сърди, ако съм седнала само на диванчето и не мърда. Този човек е... Ти какво каза? Че трябва да си говориш
че трябва да можеш да си говориш докато... Темпото да бъде такова, че да може човек да говори спокойно. Това означава, че не е натоварен. Синхронно трябва да бъде дишането и клякането. Също и бягането. Не, аз съм на тук. До къде можеш да продължиш така? Ами, няколко часа. Кога е момента, в който се отказваш? Кога е момента? И когато победим. Когато победиш? Смазваш те, уважаеми зрители. Добре, не ти ли е скучно? Какво мислиш? Това са часове клякания. Какво мислиш? Първо трябва да се броя. И се броя по 100 на всеки пръст. 1, 2, 3, 100. И така, до 1000. До 1000. И след това пак. Искам ти пипна мускулите. Има ли нещо специално с тях? Не. Имам чувство, че си е сложил железа вместо мускули. На колко си години точно? На 65. Изумителен си. Наистина си невероятен. И много се надявам някой от държавата, от Министерството на спорта, да забележи този човек, защото други такива като него няма. Отива в Америка, отива в Гърция, отива в Хърватия, печели медали, връща се с грамоти и тук никой не знае за това. А сега веднага ли след такова клякане можеш да продължиш да тичаш или ти е нужна почивка? Тръгваме. Да. Ма, тръгваме. Необходима ли ти е вода докато тичаш? Не, за тия по-късите тренировки 2-3 часа не употребявам вода. Ама виж, винаги тичаш със знамето, замигвай сега. Защо тичаш с българското знаме? Ами, защото съм българин. Ама виж, че не те признава кой знае как държавата. За съжаление, малко хора обръщат внимание. Сега това на Казанлък Шипка, където бягам, там има повече хора, които знаят какво правя и го приветстват. Много добре се посреща бягането на... Какво искаш да постигнеш? Още. Не, още искам да се направя 70-те рекорда, които съм планирал. Сигурна съм, че ще успееш. Сигурна съм. За мен беше чест на нашите зрители да представя един такъв необикновен българин, уважаеми зрители. Днес денят от близо смира, Ради Милев от Казанлък. Довиждане!